беше създадена фирмата Драголов Ауто? Какво толкова липсваше на пазара за авточасти, че реши да създадеш бизнес, който да работи по съвсем различни правила? Фирмата е създадена в главата ми много преди още да бъде създадена физически. Да погледнеш отстрани, без да познаваш нейните правила, тя би изглеждала като всички останали фирми в световен мащаб, които се занимават с някакъв тип търговска дейност. Само че Драголов Ауто е много повече от това просто да се разглобяват части и автомобили. Създадох я, защото моделът на автоморгите в България беше изключително неприемлив за мен. Давам ви един елементарен пример, вие ще ме разберете защо. Преди години отивате и си купувате някаква част. С това стои човек арогантен, безобчлив, мръсен, който се пипа по разни интимни части, отговаряйки ви на въпроса какво ти трябва толкова пари. Това нещо за мен е неприемливо. Драголов Ауто залага на клиента да получи най-доброто отношение. Съответно, ние търсим същото. Трудното в създаването на фирмата съответно е нейното начало. На времето клиентите нямаха доверие. Питаха ме, ти коректен ли си? И аз им отговарях така. Ще разбереш колко съм коректен не когато всичко е наред, а когато имаме проблем. До ден днешен това е мотото на Драголов Ауто.